Здравейте, зрители на V-Box на YouTube. Това е за матч номер 3 от нашата групова фаза. Ето го състава, с който Котсто излиза. Мюрел Мартинес, Фреди Горин, Кинтеро, Сапата, Йепес, Оспина, въобще половината отбора, колумбийците, които сега се представят на световното. Формация 4-4-2. Джаксън Мартинес му плаши. Мюрел от пълно дърво. Имам го. За 90 мача има към 40 гола, въпреки това мисля, че Кошчелни и Кабул се справят с него. Нашия състав е преобразен, сега ще покажа веднага, ако ние започваме, ще ви покажа с пауза какъв ни е състава. Мисля, че сложих вместо ето Аутидор в атака, просто за да видите сега колко е добър в атака. Също друга промяна е, Шурне няма да играе, Подолски взема място му, точно така се... А, ето е титуляр, поправи дядо ето. Макар че съм променил нещо, но не е проработил. Сложих Аутидор и Аутидор въобще го няма. Целият отбор промених, обаче нищо няма. Ето го състава, с който ще играем. Оф, лошо. Искам да се похваля с Аутидор колко е силен. А няма нещо, с този състав мисля, че няма да постигнем победа. В момента сме на второ място, то само заради голвата разлика, защото лидерът Даймона, той има по-добра голва разлика, но защото има 3 мача. Както се досещате, това е нашия трети, така че още не е ясно. Един хикс дори ще набутне нагоре. Кощел ни бъде, подава към ето към съдията връща услугата на Хибрид FC. Дълъг пас, Мюрасо! Мамка му! Добре, добро списание на Лорис. Той попитва обрата топ трубо само. Ще свикнем за другите. Сега Бен Арфа получава, Бен Арфа. Развихра се със своя спринт, Бен Арфа. Татен Бен Арфа. Не са получили много, трябваше малко по-слабо и ето ще да стигне. В момента вратаря му не е на позиция, така че ако вземем топката, стреляме от центъра, но не я взимаме. Този мач ще е най-интересният. Леко лак. В този момент Микел връща на Подолски. Подолски намира ето тръгва на спринт. Спира се и отнемат на топката. Сапата конкретно. Силвио от Бенфика подава на Нордмарк, който не го знам де. Защо тук не докосна топката? Хирам Гипс. Джаксън Мартинес подава на Фреди Горин. Горин сега се опита да стреля. Кошчелни блокира удара. От втори удар на Горин. И сега от началото на матча те имат 3 удара, ние нямаме нито един, така че той доста натиска, да видим. Ще стигне ли до гол. Прескачаме малко време. Бен Арфа. Страхотен фит на Бен Арфа. Центрира на Бен Арфа. Дама ето. Ето надскача Сапата. И гол. Самуел ето в 31-та минута се разписва. Повеждаме на Хибрид FC и правим огромна крачка към 9-10, към трета поредна победа и 9 точка в първа група. Вау, какъв отскок има това е това. Лучше стар на 50 някакво години. Не, разбира се, на 35-та само или 32. Абе там някъде. Шурле, към ето. Ето отново към Шурле. Дали това ще е 2 на 0 в момента? Дай се опитаме хитринка. От Сани Алик. Никой не се включи. Кевин Нолан. Ао, искам пряк свободен. Защо няма пряк свободен? Факът авантаж се води. То нямаш никакъв авантаж. В следващата секунда изстрелях на рож, за да има пряк свободен. Давид Уи спира. Мюрел още зародеше на атаката. Лукаш Подолски сега. Абе искам на Шурле, защо джойстика толкова преебан, че подава винаги на грешни човек. Кинтеро към Джаксън Мартинес, Мартинес отново към Горин. Четириъгълника от колумбийци в центъра на терена и в атака. Си разменяха подавания, докато не са на Меси. Кой беше? Давид Луис или Кошчелни, няма значение. Шурле напредва. Шурле, центриране, Подолски. И вратаря Оспина спасява. Ето, удар на ето, отново вратаря е там. Я да видим, картон ще има със защитника, където блъсна Оби Микъл Май. Или там, който блъсна. Не следях тогава имената, гледах само да вкарам. Трябваше пряк свободен да им даде, какво толкова ще издам стане.
Сега имаме корнер. Бен Арфа, центрира на Бен Арфа, там е Давид Луис. Никакъв ефект. Шурле обаче от дявола и това какво беше по дяволите. Ето извън наказателното ударно, ето рикошети. Топът остава в тяхно владение. Нордмарк вече е изморен, така че няма да е чудно, ако той направи смяна на полувремето. Ай, заради това, че губи, също има логика да направи смяна. В момента това момче се измори и ще бъде изпреварен много елементарно и така случва. Край на първо полувреме, водим с 1 на 0. След попадението на кой Самуел е то? Кой Самуел е то? Добре, след като той направи много силен старт, ние доминирахме втората част на полувремето. Кой му е да вкарам катлета? А, няма да хабим контракти сега. Но по доски, Мики Ричардс, съм доста изморен. За другия матч ще е готов обаче. Ще го сложим на пейката в някакво League Teams матча. Online season в League Teams. Тук е малко скилове с Джаксън Мартинес. Чак ме изненадва, че ние избрали Барбо в атака заедно с Мюрил. Тъй като Барбо и Мюрил, двамата са страхотна комбина и почти непобедими. Подолски се откъсва. Подолски, виждате в момента, открива се коридор. Само е лето. Защо се спря, бе? А, ти глупостта. Защо се спря наистина? Ако не се бе спрял, ще да проработи чипа. Но не успяхме да чипнем вратаря му. Много добра комбинация в момента. Успя да елиминира Бен Арфа и кой беше там. Но Мик Ричардс винаги... Мик Ричардс е сега непобеден. От такива нормални картички, от има да си дам, доста често са му прецапали. Джаксън Мартинес е спрямо Давид Луис. В момента е интересно, ако опитаме такава атака и спи да просто на ето се окаже влияние срещу Марио Йепес, който няма и чипне вратаря и... Това май ще е корнер. Как отскочи толкова силно? Кой ли ще изпълни корнера? Да, пак Бен Арфа. Центрина на Бен Арфа, там е Давид Луис. Давид Луис трябва да засече просто тази топка. Горна града! Там само е лето добавя и 2 на 0 в 62-та минута. Мисля, че вече се осигурихме третата поредна победа. И това ще срещнем уж по-лекия съперник от група Б. По-лек в кавички, тъй като не ги знам. Очаква от всички изненади. Е, да кажем, котото ми направи добро впечатление. Силна игра. Поне в началото. И сигурно, ако беше карал, може да стане опасно за мен. Но много са иначе, виждате какви, колко са бави с топката. Нолан към ето, отново Нолан. Е, не се получи топ, аз очаквах да прехвърли поне защитника, но пак става. Бен Арфа към Кевин Нолан. Нолан към ето. И ако бе стигнал до Бен Арфа, това според мен ще бъде 3 на 0. Няма значение обаче, 68 минута вече почва да тече. Джаксън Мартинес поема, опитва се да надбяга Майк Ричардс. Срано е, че Майк Ричардс има повече пейс. Джаксън Мартинес настегва минискус. Няма да го замени 100%, ще го оставя, тъй като надали държи Барбо на резервната скамейка. Барбо винаги трябва почва титуляр, като резерва не струва. Така Майк Ричардс е преодолян, центрена и той му е да вкарва. Не Киран Гибсън скача Джаксън Мартинес. След това вече ме изненада тотално. Как се случи? Подолски. Ако сега веднага видим Кевин Нолан, Нолан няма пейс, обаче между другото подава страхотен пас към ето. Дали е то, ще оформи своя хетрик. Удар на ето отдалеч. Спасяване на вратаря. Там Кевин Нолан не успява да се пребори за високата топка. И се спасява от трети гол за сега. О, мой да му дам сега един консолейшн гол. Ай, Мюрил напредва. Сега ще подаде към Джаксън Мартинес или стреля. Много се забави. Много се забави. Айде да видим, Подолски по-бърз ли от Силвио? Би трябвало, на хартия е така, но... Ето трябва да влиза в наказателното поле, просто... Друг вариант не ми се скачеше. Кевин Нолан поема, удар на Кевин Нолан, 3 на 0! В 84-та минута резултата става класически. Кой няма голмайстер в този турнир? Ето, нали? 3 гола има в 3 матча. Другия матч искам да покажа какво може Аутидор. Аутидор е просто така машина. Това в момента му е наистина да му дадем да вкара един гол, момчето. Ако опита къси изпълнен, да го парираме така веднага. А опита да вкара, да опита като чурли в първия матч. Дай, ще стреля. Малко трябваше да я натисне, но...
Няма нищо, случва се сега. Оле. Аре, фани го, фани го, фани го. Давид Луис, Давид Луис. Добре, така същата. Бен Арфа към Кевин Нолан. Нолан вече се кара един гол. И това много умно изгледа с тази комбинация, но просто че никога не се получава. Винаги защитника надскача атакъра. Сега в момента трябваше да се досети, че Давид Луис има само 78 пейс и може да го надбяга с Мюрел. Няма никакво значение обаче. 3 на 0 е резултата. С 9 точки завършваме групата си. 13 удара, 10 до вратата. Уф. Той има само 4 удара, от които 3 бяха първото по време, така че второто по време е доста слабо. Играчите му бяха наистина изморени, видите, затова Джаксън Мартинес и Казри, или там как се произнес това име, не мога да го кажа в момента. Затова те са контузени. Мисля, че трябваше още 2-3 да са контузени, ама няма нищо. Но то пич мисля, че завърши на трето място сега. На второ място е Даймана. И това е за сега. Ще се включим за полуфиналния матч след това. И за финала сигурно. Или за трето място, сега зависи. Не, мен ми е интересно кой просто ще завърши на първо място другата група. Ако някой... Не, няма лесни в това. Този турнир няма лесни. Чао, чао, до другия път.